ЕЦБ намали лихвите за трети път тази година. Желязната руда се срина до 3-седмично дъно. Европейската комисия одобри отпускането на допълнителни помощи за българските земеделци. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги подробностите. Европейската централна банка очаквано понижи лихвените проценти за трети път тази година. Решението бе взето след като последни данни показаха, че бързото отстъпление на инфлацията е съпроводено с влошаване на икономиката в еврозоната. Само 5 седмици след предходното намаление, днес депозитната лихва беше съкратена с още 1/4 пункт до 3,25%. По-специално, решението за намаляване на лихвения процент по депозитното улеснение се основава на актуализираната оценка на инфлационните перспективи, динамиката на основната инфлация и силата на трансмисията на паричната политика се посочва в изявление на ЕЦБ след заседанието. Междувременно, рисковите фактори изобилстват от собствената кампания на Федералния резерв за намаляване на разходите по заемите до президентските избори в САЩ и военните действия в Близкия изток. Лагард заяви, че по-голямата увереност в навременното връщане на инфлацията към целевото равнище ще бъде взета предвид този месец. Повечето икономисти очакват управителния съвет на ЕЦБ да запази политиката си достатъчно рестриктивна, толкова дълго, колкото е необходимо, за да гарантира, че инфлацията ще се задържи на равнище от 2% в средносрочен план. Възстановяването на запасите от чипове успокои пазара, тъй като резултатите на Taiwan Semiconductor Manufacturing стимулираха ръста на основните борсови измерители. Контрактите на технологичния NASDAQ 100 се повишиха с 0,9% днес, водени от ръста на акциите на чипове, след като TSMC отчете по-добър от прогнозирания ръст на 3-месечните приходи от 54%. Това помогна да се обърне влиянието на понижената прогноза на ASML Holding за 2025 година, която спря ралито, довело до 3-месечен връх на търгуваните в САЩ акции. Стойността на индекса Stoxx 600 нарасна с 0,7%. Еврото беше стабилно, докато германските държавни облигации претърпяха малка загуба след широко очакваното понижение на лихвения процент от страна на ЕЦБ с 25 базисни пункта. След решението на ЕЦБ за лихвените проценти, пазарът ще насочи вниманието си към данните за продажбите на дребно и безработицата в САЩ, за да получи допълнителни доказателства, че потребителският пазар и пазарът на труда в САЩ остават здрави, тъй като инвеститорите търсят потвърждение на залозите за меко приземяване. Златото достигна рекордни стойности, тъй като все по-напрегнатата президентска надпревара стимулира търсенето на активи убежища. Петролът се стабилизира след 4 дни на спад, тъй като търговците прецениха потенциалните рискове за производството в Близкия изток. Същевременно, желязната руда се срина до 3-седмично дъно след последните стъпки на Китай за подпомагане на пазара на недвижими имоти, като подчерта скептицизма, че те ще бъдат достатъчни за стимулиране на строителната дейност и търсенето на стомана. САЩ ще увеличат съществено подкрепата си за въоръжаването на Украйна до края на мандата на президента Джо Байден. Това стана ясно от съобщение на сайта на Белия дом след телефонен разговор между Байден и Зеленски. От администрацията на Белия дом уточняват, че става въпрос за десетки тактически системи за противовъздушна отбрана, допълнителни артилерийски системи, значителни количества боеприпаси, стотици бронетранспортьори и бойни машини на пехотата и хиляди допълнителни бронирани превозни средства, както и стотици прехващачи за системите за ПВО. Байден ще проведе отложената си визита в Германия в петък. Планирани са срещи с германския канцлер Олаф Шолц. Според медийни публикации, американският президент ще разговаря и с други европейски лидери, премиерът на Великобритания Кир Стармър и френския президент Емануел Макрон. От съобщенията на прес-службите на Байден и Зеленски стана ясно, че през ноември Байден ще председателства лидерска среща за Украйна, но ще бъде виртуална. По време на разговора си с Зеленски, американският президент анонсира и нов пакет, който Украйна ще получи сега на стойност 425 милиона долара. Междувременно Зеленски публикува в социалната мрежа X съобщение, че Австралия ще предостави 49 танка Абрамс на Украйна.
Европейската комисия съобщи, че одобрява отпускането на 84 милиона евро държавна помощ за българските производители на зърнени и маслодайни култури, както и близо 85 милиона евро за земеделците у нас, които отглеждат животни. Решението е свързано с отраженията от войната, предприета от Русия срещу Украина. Помощта представлява пряко и безвъзмездно изплащане на средства. Първата мярка ще бъде за производители на пшеница, ечемик, рапица, царевица и слънчоглед. Втората мярка засяга онези, които отглеждат дребни преживни животни, пчели, плодове и зеленчуци, маслодайна роза, лузя и тютюневи растения. Всеки от засегнатите ще може да получи до 280 000 евро до края на годината, се посочва още в съобщението. Едно от предизвикателствата за археолозите в България е финансирането. Това коментира в предаването Бизнес Старт асистент доктор Васил Тенекиджиев, специалист по антична история. Едно голямо предизвикателство за нас е финансирането, разбира се, както всеки отрасъл, както финансирането на самите археологически разкопки, така и след това финансирането на всички процедури, които са свързани с консервация, реставрация, подготвяне на един обект или на един паметник за неговото представяне пред публика. Така като че ли в България имаме повече затруднения в тази втора фаза, а не толкова в фазата с самите разкопки. Разбира се, имаме затруднения с административните въпроси, тъй като най-често обектите, когато започнем да ги разкопаваме, те са с неизяснен статут административен. Тоест, например, откриваме сред гората интересен манастир или интересна крепост, след което започва една безкрайна битка с институциите за оформяне на актовете за собственост, актовете за ползване, за да може да се развърже този административен възел и да започне същинската работа по превръщането на един обект в музеен обект. Левски може да осъществи пореден солиден трансфер през зимата. Египетският гранд Ал-Алхи проявява сериозен интерес към нападателя Мустафа Сангаре, а сините очакват да получат за него около 700 000 евро. Местните медии гръмнаха с новината, че най-титулованият клуб в Африка, спечелил 122 трофея, ще привлече тарана през зимата, като трансферът може да се счита за сигурен. Така 25-годишният стрелец, който пристигна на Георгия Спарухов преди началото на сезона за около 175 000 евро, може да напусне клуба 6 месеца по-късно. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.